В смутните времена, в които живеем, малко са позитивните личности, които ни зареждат от екрана с бодри послания и неподправена усмивка. Нека видим българските изпълнители и групи, които с положителното си излъчване и ведро творчество правят деня ни по-хубав. Уиски с хъстъци и от време на време бадеми. Това звучи така приятно. Кой каза, че трябва да се пее само за любовни драми и житейски премеждия? Уикеда са групата, която години наред стои зад идеята, че с песен на уста, животът може да бъде прекрасен, независимо от обстоятелствата. Чарованата усмивка на вокалиста им Ерол е абсолютно доказателство за това. В истински хит се превърна парчето на The Pomorians – Обичам. Нима, на света има по-позитивна дума от тази. Фактът, че цяло лято по сбирки на открито и закрито младежи от цялата страна крещяха, че знаят как да правят любов, доказва, че българските фенове определено приемат добре просто казаните и позитивни послания, като тези в хитовото парче. Очакваме още зареждащи включвания от поморийците. Говорейки за позитивизъм, няма как да пропуснем младата и талантлива певица Поли Генова. Парчето, с което ни представи на конкурса Евровизия тази година, на Инат, определено повдига духа на аудиторията с посланията си. Това е песен за младите хора у нас, които независимо от трудностите, продължават да вървят напред. Браво на Поли за оптимизма! Очакваме още хитове от нея! Човекът, който е същинско олицетворение на позитивните емоции и ведрия поглед върху живота, е добре познатият на всички вечно усмихнат телевизионен водещ Део. Освен с това си поприще, Део е популярен и като изпълнител. На двамата с Дичо определено им се отдава да бъдат тандем. Очакваме с нетърпение да видим Део отново на екран съвсем скоро. Последни, но не и по значение, идват ведрите музиканти от Джанго Зе, начало с вокалиста Миро, чието слънчев прякор е морски. Момчетата от групата радват феновете с позитивните си текстове, танцовалната си музика и ведрото си присъствие. Най-обичам луди-луди жаби на сън. Нима има някой, който не се усмихва, когато чува така познатия рефрен. Българската музикална сцена не е лишена от свежото присъствие на изпълнители, които пеят за хубавите неща от живота и със творчеството си будят радост и положителни емоции. Това беше една част от тях. Желаем им успех и обещаваме да ги държим под око.